Дойде време за уютни рецепти, а тази е точно такава – безглутенови бисквити с лешници и шоколад. За да си ги приготвите, ще са ви необходими меко масло, кокосова захар и яйце, безглутеново брашно, аз използвам готова безглутенова смес и пак пулвер. Разбъркайте до хомогенна консистенция, след което добавете натрошени лешници. Време е и за шоколада. Аз се доверявам на българския бранд Chocolab, защото е с висококачествен и изчистен състав, а и много вкусен. За рецептата ще използвам един от любимите ми черен шоколад 85% какао от Перу. Нарязвам го на по-едри парчета, за да хрупа и да се усеща добре шоколадовия вкус бисквитките. Разбъркайте и приберете готовата смес да стегне за 1 час в хладилника. Оформете на топчета в желаната големина, украсете с още малко шоколад и лешници и изпечете за около 15 минути. Наблюдавайте